ето ви тук на спидуея в Бенсенвил. Аз си мислих, че това ще е разширение на трокстопа тук, на бензиностанцията, обаче не. Те правят сторидж на етажи. Това за съхранение на нещата. Те багажи имате, напуснали сте квартирата или нямате место, и вътрите ви си ги слагате. След едно бързо деливери в Франклин парк на Слоун, сутринта съм излезъл 7.40. Защото първо отнемат мотокаристи, електрокаристи. Второ, ми дадоха документите на номер 113, аз съм 133. И се чудат какво става. Имаме един там новобранец, той и боса нещо в последно време и той се бърка в разпределянето на тварите и уж да му помогне на той, ама не знам колко да помага. Тук помните ли лятото с валкюрата? Е, точно тук е на този тол в Сикамор, дето е изхода. Тук е как ме валя дъждец. И той на другия ден яко 120 мили. Бех така хубаво наквасен, че я тук той е тръгнал някъде на разходка. Айде тук бисра от... Ето тук се крих от дъжда. Ако някой си спомня, да е. Може и да не помниш. Или да сте забравили, или въобще да не се гледа това видео. Това беше страшно. Леле, как пихме цяла нощ. И на другия ден шауър, душ до Чикаго. Точно ето тук, между първи и втори стълб бях се скрил. Ето точно тук. Декалп Сикамор, Декалп Airport. 38. А ето тук щеш да бъдна една Хонда. Щеш да се бъдна в мене. Да. И Емил Лучко тогава. Той много следи. Искам да се извиня коленопреклонно на Uncle George, на Чичо Георги, че го обвиних в подкокоросване на населението за въстаннически действия. Заради това, ако не правя евентуално видеоклипове, ще правя, ама нещо тегава работа. Аз ви показвам едни и същи неща, вие може би очаквате други. Вижте каква интерсекция направиха тук в средата на полето. Вижте, поле, поле и пак поле. Соя и царевица. Земя има колкото искате, само да има кой да обработва. А тук имат и машини много. И селското стопанство е поставено на индустриални основи. Такива лозунги имаше едно време в нашата мила родина България. Да направим петилепката за 4 години, да направим теки за 7-та печеливши предприятия. Дружбата ни със Съветския съюз е тъй жизнено необходима, както слънцето и въздуха за всяко живо същество. Помните ли ги тия неща? Аз ги помня. Ето ви бизнес парк 88. Ето ви 3M Декалп. Сега е долу, отивам на входа и там се позиционирам. Чекване, документи, коя сграда, тук има 4-та, 5-та, 6-та, е тук е изхода. Тук
които идвате с отворени врати. А тук влизате. Тук влизате. Тук в дясно има склад на Target. Това е друга голяма търговска верига, както Walmart, но е далеч по-малка от Мале. Я вижте какво става тук, уважаеми зрители. Я вижте тук какво става. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 камиона и един куфар на FedEx. Аз не обичам в ляво да хода. Ето ще се позиционираме и паркираме. След като направихме деливари и чакахме на вратата, за да влеземе, сега чакаме да излеземе. 2, 4, 6 камиона. И тук пак подписвай се, разписвай се, кой камион, кой трейлер, пълен ли си, празен ли си. Еми празен съм, даже съм си отворил вратите. Впрочем не съм ги затварял, като откакто ги отворих. И е така, преминава световната слава. SIC Transit Gloria Mundi. В Сикамор или Декалп получихме изненада. Каква е тя? Преди Junction 23 State Road ни хвана БДЖ-то. Изпратили са съобщение на хартиен носител и викат: задръжте го този хулиган. Ама аз да ви кажа, еми сега ще видите доктора какъв е. То влак скоро тук няма да мръдне, така че му направим следното. Тук ще минем из центъра, където са вълците. Е, пише забранено за камиони, но за нас не е отменено. Там. Я да видим тук през Residential Area, да как ще се пресечем. Да, ето така. 5 тона weight limit. Виждате ли? Забранено за камиони. Еми, хубаво. Сега ще се върнем, Седларо. Някой си продава камион, мотора иска да кажа. Fat Boy. Harley Davidson. Тук въобще е абсолютно забранено да не скъсаме на някои жиците, че тогава ще ядеме писаната курка. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, хулиган. Хули-хулиган, хули-хулиган. Ще ти трябваше да идваш тук, Седларо. Ама нищо, ние сме... Да... Важното да имате хладен ум, чисти ръце и добро сърце. 12 тона камион забранено. Ама те не знаят, че аз дам един друг път. От всекъде. Иллинойс 38, връщаме се пак. Ето тук има забранено за камионетки. О, Сузи! Хилядарка! Хилядаркен съм. Я тук да видим как ще къде ще минеме. О, тази... Тя си е направо баба, бе. Ама кара, кара автобуса. Сега знаете ли, виждате ли какво е да знаете уроците си по шофиране и да познавате всички места в Чикаго и около Чикаго. Или почти. Сега ще ви покажа нещо, което сте го виждали, може би. Предния път е там, където се вее байрака американския, там правих обратен завой. Но днеска не се изкуших да го направя отново. За камиони забранено надясно.
само направо. Обаче след линията там има един селски път. Да. Веднага, тук удес. Ето тук пише Sounds Avenue. Simons. Sounds. Клас 2 Труп Роуд. А така, август. Аудос пише да юзваме 23-ката, обаче ние не, защото сме много отворени. Ама, нали знаете, отворени сме докато не ни гепат. Като ни хванат, тогава, ето, гледайте. 1434 Линкън Хайвей. Ние не сме така, ние си правим на улови така. Тук е Waste Management. И до тук свършва. Последния път тук всичко беше зелено. Тук направиха промени и мисля, че няма да влеземе. Ама ние ще влезем. Защото сме от Дупница. Тук, ама на никой в главата му не може да дойде, да си помисли да мине от тук. Само, че ние сме изключителни. Само да не вземеме стълба. Царевичака са го изорали. Този да не се появи там. Да не е някакъв, как се казва. Вижте къде се мушка в тревата от страх. Тя е другарка. Другарка мексиканка от Гърция. Е, иначе оттам трябваше да дойде. Той, където дойде с вена. Но ние не можем да чакаме, защото 7 палета в August Packaging, Packaging. Това е тази компания, тук ни чакат нас. Виждате ли са, дори помня, че имаше табела. Ето я тук табела. Пише на нея ясно и точно. Сетоларов. Чичо ми Бог да го прости, се викаше, а на тебе колко ти знае свирката. А, леле, хулиган. Той се казваше Коста, Костадин. И аз му казвах, винаги едно стихотворение и той се ме... Е, не ме биеше, ама защото не можеше да ме хване. Така, нали го знаете стихотворение? Минал бай Коста, минал под моста, минал байлия, намазал си филия. Е, как ме гореше. Бех лошо детето. Хулиганче малко. И идвате тук и чакате. Ето на една от тези врати, 40 на 40, те са обрухани, разкъсани, но вършат работа. Аз обикновено на 39-та застава. Айде стига, Седваров. Се движа по 38. Това е Illinois Correctional Facility. Е тук млади хулигани за два реда такива огради телени с ток държат млади хулигани тук в този район. Вижте как са им заградили полето. Бая место имат. Да. 38, е, от тук някъде нагоре ще идат към 64 и ще се прибера полека. Време имаме достатъчно. Ето на тия им казвам иглута или вигвами. Това е тия деца по поддръжката на това.
на 88-та. Като паднат снегове, чистят магистралата и слагат сол. Да. Какво става? Тук, нали, сме на село, селскостопанска техника се движи широка по улиците на това градче. New Holland, това, че ние няма да го чакаме, ще го изпревариме. А, няма кой да чака, братчет. Ние сме от Дупница за това. Тук сега ще слеземе в поречието на Fox River. Какво става, бе? Нещо искат. Дитур. Не щеме ни е дитур. Ние не щеме. Ето моя магазин. Това е любимия ми магазин. Тук трябва скоро да хода. Това е Женива. Женива, ама не е Лейк Женива. Женива е Илинойс. А. Защото има Лейк Женева. Женива. Така се било произнасяло, ама трябва да се обада на Васко Чалга пак. Той е специалист по английско произношение с американски акцент. American slang. Учете се, учете се, защото ако не се учите, ще станете шофьори. Така казваше моята майка. Учи, майка, учи. О, ти трябва да станеш шофьор. И аз учих и станах и шофьор. Демек, учен шофьор. И какво е време, ама духа много як вятър. Преди видях едни мотори. Я тук да видите в Женива какво китно малко спретнато градче. Хората се возят с триколки, карат скъпи коли. Ето това е един Lincoln Navigator. Има Navigator, има Lincoln и още много други. Луксозната марка на Ford. Но не знам дали са още заедно. Всички карат лъскави коли, а при нас в града ръждиви такива. Тука всичко е запазено. Е тази малко грухана, ама няма и нищо. След малко ще минеме тържествено по моста над реката Фоксрива. А може и да завиеме по 31 на Норд, за да, например, да идеме към майче, забраниха за воя на ляво. Да. Ще си направя този кемп да мина по моста. Я тук да минеме, защото е почти жълто червено. Тук винаги има спускане. Горе на 64-ката е по-стръмно дори. Ето дори има табела Fox River. И ето тази мощна река с водопад. Изкуствен. Направили си малко водохранилище. Чуда се откъде има толкова вода на нашата земя. И някъде бях гледал филм, научно популярен, който казва, тъй като по-голямата част от нашата планета Земя е покрита с вода, трябвало нашата планета да се нарича вода, а не Земя. Да, да, има го това нещо. Има. Ние живеме по Кърсерол, тук и сега на нататък. Ще измислиме откъде да се придвижиме. Вижте,
Чувате есента как е обагрила листата на дърветата в различни тонове на жълто, кафяво. Ето това дърво, например, колко жълто. Иголистите дървета обаче не променят цвета си. Игличките им могат да опадат, а аз съм виждал и такива на паничища. Ама те са изсъхнали. Е, тук искате дърва за вашата камина, идвате и си натварвате дърва. Една връзка едно време беше 7,50. 5-6 бичмета малки, 7,50. Викам, вие нормални ли сте, бе? Това е било 2003 година. Те казват, да, нормално сме. Ето да съм спирал на това Ауди. Много често преди в този район се движи. Цял тук от 38 ще излезе на Кърк. От Кърк се кача на 64 и по 64 полека-полека ще се прибера в нашата компания Майка Хранителница. Не този следващия светофар. Долу до Макдоналдса, като мъсках Макдоналдс и долу се паркирах и идвах тук да си купувам сандвичите. Сандвичи, да? За тъй като тук се отклонява много пътя на юго-исток, по-добре е да тръгнеме на север до Кърк. И ако следващата не е Кърк, ще ви черпа една бутилка Гленливе. Да. Сега ще видите къде е. Какво ви казва доктора? От тук нататък мога да минеме. Още по-на изток. Вижте къде е Кърк. Штрак Кърк. Кърк ляв завой. Аха, другарки и другари и другаря Седларов. И тук къде ще дойдете на 64-ти стейт роуд, който се казва Main Street. Стейт пътищата, стейт роуд, в населените места обикновено носят името, ето тоя нарушител и тоя нарушител и тоя нарушител. И аз съм нарушител и един отзад виждам идва нарушител. Как ще ни гепнат тук по островите? Чай то да не вземе да тръгне да излиза от тук, че Боби YK7 да не... О, виждам колегата с мотора. Това КТМ ли е? Какво е? Те обикновено са оранжеви. А, Ямаха МТ. Ама седмица ли е? Девятка ли е? Десятка ли е? Никой не знае. Трябва да спра да слеза и да питам. И вече сме, нали ви казахте, State Roads. В населените места обикновено са State Street, Main Street, дават им име, но иначе си стои и табелка. И табелката е на 64-ката. 45 мили в час. Тук имаше Фазан Рън. Бягащия фазан. Едно време имаше тук как се казва, место за почивка от западната страна на летището се намираше. На летището Декалп ли се водеше, това не знам. И вече това нещо всичко го разрушиха, изравниха го с земята. Тук в дясно какво ще правят, не знаем. Казва ли ти някой нещо, смееш ли да питаш, уважаеми зрители? Да. И така ще се дундуркаме по светофарите, полека-полека, защото по магистралата много ми духа вятъра с голямата скорост и ме заболява врата. О, мерци, мерци, вижте как прави обратен завой, U-turn. Те такъв бял в Калифорния, 12 цилиндров има и искат да го продадат.
и аз пожелах да си го купя. Ресурси има, обаче главният началник на финансите каза, не. И аз купих опашка не за кехлибарени вливания, не за мотори, не за коли, еми за какво живееме ние. Фана си фърля въжето накрая и това е. Да пишете петиция, да ме подпомогнат. Ето като този Фезът Рън, тук всичко беше, имаше голяма сграда, като хотел всичко разруши. Ето, даже и Фазанския Рън, бягащия фазан. Ето тук беше сградата, всичко долу. И тук направиха, еде, това не бе го виждал. Еде, това е Маград Кия, Now Open. Ето, то е нова сграда. А тук има стари коли. Тук има стари куфари, колкото искате. Понтияци, това е Сен Чарлз. Следващия светофар, ако не е Powys Line, пък на. И по него може да се дойде от 38. А тук има малки самолетчета и ги връзват с вериги, защото като духне вятър и ги прехвърля през оградата на пътя. Сериозно? Един нашенец от село тук дойде на един от босовете си да му боядисва самолета и ония фаната го изгони от работа. Не че му го е боядисал лошо, ама нещо направих срещу него. За вера заговор да го изгонят. Той добро момче, иначе успяха да го изгонят. И тук отдолу има БДЖ ЖП. Вижте къде е БДЖ. А ние продължаваме по Норт Авеню. До къде е следващия светофар? Атлантик трябва да е. Атлантик. Ама той май не е светофара. Помня тая уличка, защото там ходя. Да, да. А може и светофара следващия да е. Сега ще видим. Дали сме правилно. Атлантик Роуд, Атлантик Стрит, нещо такова беше. Свързано беше с Атлантическия океан. Атлантик Драйв. Ще си дам тиквен медал. Ето. Светофара, уважаеми зрители. След това има светофар, където се влиза в голям магазин на Джо Капуто, където италианчетата си перат паричките. Така поне казват документалните филми по отношение на Чикаго, но идете да докажете. И следващия светофар, вече тук не знам как се казва тази, Тереза, би трябвало да запомня, имах една приятелка Тереза. И следващия е 59-ката. А Джо Босио звъни и трябва му се обада, извинявайте. Сега да видим тук, че много се нагря телефона, ама не знам от какво. Не ще да е от таблото. Нагря се. Това не е добре. Защото не спира предаването. Някой ми предложи, Иво мисля, че беше. Вика, направи живо предаване. Абе, аз нямам сили за умрело предаване, вие ме карате живо да правя. Не дейте така, моля ви. Уважаеми зрители, смилете се над мен. Исках да си извиня и не знам, вече не помня дали го направих, на Анкъл Джордж да си извиня за това, че го обвиних в подкокоросничество да вдига бунт или нещо подобно. Тъй като имам различни комуникации в различно време с различни хора и се обърквам. Така че ако някой съм го подвел, моля да ме извини.
как изпуснах тук да спра, да взема нещо след 60 дена, даже и повече, бе. Значи от август месец, един път ядох само, ама не си спомням какво беше. Не съм хапвал един бъргър, не съм хапвал нищо и сега изведнъж ми се прияде Уендис. И ето тук, това е паркинга на Уендиса. На Уендиса, където е Хантингтънбърг, малко по-назапад. И изведнъж изпитах непреодолимо чувство за закупуване на сандвич. Такъв, знаете ли какви са обявития на Уендис? Уния на Макдоналдс. От тия всички то клас ресторанти, Бъргър Кинг, Макдоналдс, Уендис, тия са най-добрите. Уендис, много си. Сандювчетата са им много хубави. Ама нищо, ще се въздържиме. Ще пиеме една студена вода, както казва Челушеско. Викам, Челушеско, гладен съм. И Челушеско вика, бяло апа рече. Вика, пий ни една студена вода, вика, и що правиш? Той такива диети прави, че ходещия скелет. Ето тук Шницел плац, германска кръчма. А тук беше китайска, обаче германската издържа на икономическия напън, а тази не, и затвори. Оу, интересна кола видях тук, един 500 SL. Ничат складове като гъби, уважаеми зрители. Ние скоро... Джо Босио, преди прекъснах предаването, защото Джо Босио каза, я да идеш да купиш един... да купиш. Аз пощах като сърбите. Не да купиш. Ето това гледайте какво е. Това е триколка Трайк. Харлей Дейвидсън. Е, това е за пенсионера, за братко Никола Сръбин. Те такъв щел да си купува до година. Той е нов, той е много скъп. Той е с 117 инча двигател, кубик инчес. Сега ще тръгне този, ще направи преход. Ето. От Норт Авеню, от Норт до 83 до Лейк Грант и от Грант до Кънти Лайн Роуд, и след малко ще се прибера в компанията Майка Хранителници РНМ Лев Завой. Тия пак трупат, пак правят нещо, пак ту я свалят, ту свалят тоя насип, ту го стигат. Не знам какво мислят да правят. Ще излезе след време, ще кажа. Три реда вагони за такова. Три реда вагони за коли. И пълно с Тойоти. Йода, с
Знаете ли, че собствена колата Toyota се казва, но за благозвучие? Но иначе името на японеца, на собственика на компанията е Toyota. Но за благозвучие и за по-лесно да го преглъщат покупателите, го наричат, марката наричат Toyota. Произвежда много сериозни автомобили, много дълготрайни двигатели, обаче не могат да бият Mercedes-Benz. То трябва да седи там. Той е чужда компания, няма да го пускам. Да, някой ще кажат, Mercedes-Benz. Mercedes-Benz е по-добра от Toyota, защото са моите любимци. Вижте го са, седи и иска да влезе, обаче той е от чужда компания, нямам право да го пусна аз. Той е блокирал вратата. Влиза, влиза, ама няма право да влиза. Да, така, дойдохме си в къщи, нашият втори дом и трети, не знам вече. Аз толкова домове смених, че... Ето бе, ето бе, Треногорски мали медвед е дошъл. Вторник. Ето го трамписта... Трамписта... Дейвид. А ето това е Шон Конъри. Сега ще излезе за тъгъла Шон. Той е много мой човек. Що е тъжен. Хулиган бе, хулиган дядо. Забранено, докторе. Don't park in front. Ама аз съм инвалид от първа, втора, трета световни войни. От Първата отечествена руска война, 1812 година срещу Наполеон. От Втората световна и от Втората отечествена. Така че мога. Когато всички мотокаристи и електрокаристи са ви приятели, с изключение на един, който е зает в момента, или двама, другите не ви разтварват. Затова взимате нещата свои ръце и хората са казали, на вълкът му е дебел врата, защото сам си върши работата. И така отиваме и започваме да се разтварваме лично от врата номер 20. И това нещо отива on hand. Това е, трябва ние да го чекваме. Друга компания, обаче те оформят документите. Нашата компания оформя експорта. Това нещо отива за Виетнам. Била работа. Те напълниха склада до вратите и това е все работа на Родриго, на Качетона, моят приятел. Това са от самолетите, палети, палети, разглобява ги. И тук ги прави. На него му се пръска гьона. Е, тия палети са от самолетите. О, гледайте бе, те са направо, всичко е пълно навсякъде. Нема обине работа. Аз ще ги тура.
Окей. Грациас. А това е Алберт там. Алберт! Е, това е слон Валф, тия тук ще ги събереме. 106. Айде! Казаха 106. Август, Висенцио каза, Висенцио, той разбира местонахождение. Трябва да го впиша в протокола. Ето ме състезател. Дай ми гач. Всичко. Всичко се състезава. Аз не обаче. Леко. Всяка една от тези тук, това са основи за турбини, за вятърните мелници там. 20 бона струва това. Това ми го е казал човек, дед ги карах директно във фабриката. Напълниха склада. Паркиране, събличане, къпане и обличане трае точно един час. Вече летището не смеят да паркират тук. Дадоха им нареждане да се махат от тия места, ама мен още не са ме изгонили. Да, да. На вас мога да ви се вижда смешно, ама тук е борба за места. И това е най-близо до рампата, до входа. Нали разбирате, като сте мързелив, трябва да сте много изобретателен, за да... За да намерите место, където е... Да се движите най-кратко, с най-малкото съпротивление.